Здравейте! Вече 2 години доста активно снимам кратки ревюта за нашият видеоканал. Кога кратки, кога по-дълги, но хрумна ми, че е редно да споделя и някой друга дума за техниката, която използвам при заснемането. Да оставим на страна емоцията, която искаме да предадем на нашите зрители. Според някои не винаги е важно да предложим качествен продукт. Достатъчно е просто да заснемем нещо, дори с мобилният си телефон и да го качим в нета и да стискаме палци да се хареса. За да съм в мир със себе си, винаги се старая да представя на своите зрители видео с добри качества. Не винаги идеални, но добри. Съвременната снимачна техника има един силен кос. Може да снима почти без светлина, когато се наложи, но за сметка на качеството на изображението. Когато обаче разполагаме със светлина, която може да контролираме, мисля си, картината, която ще представим на зрителите, ще е много по-приятна за очите. Това малко като лирично встъпление или по-скоро като идея за какво ще си поговорим днес. Днес ще си поговорим за източниците на светлина, които използвам за създаването на видеоклипове и фотографски изображения. Имам удоволствието да ви представя моето бюджетно LED осветление. Nangguang Combo 100. Може да го срещнете и под името Nangguang CNT 504. Цифрата в първото име издава, че осветлението е 100 вата като мощност, а във второто име, че разполага с 504 диода. Започнах преди година и половина с едно тяло и до сега на равни интервали успях да попълня колекцията си с до 5 бройки. Преди да отговоря защо имам толкова лампи, нека да дам малко техническа информация. Nangguang Combo 100, както казах, разполага с 504 диода. Излъчващи бяла светлина с цветна температура 5600 келвина. Качеството на светлина е много високо с индекс 95. Ще имате много точно цветопредаване. Консумираната мощност на LED панела е 100 вата. Светлинният поток, който отдава на 1 метър, е 2300 лукса. Както знаете, LED осветлението е икономично и отдава доста повече светлина, сравнено, например, с кружката с нажежаема жичка. Предимството на LED панела е почти десетократно. Регулирането на светлината става плавно с потенциометър, ето този тук, от 0 до 100. Или пък с крачния потенциометър, напред-назад, казано на шега. Имам бутон за включване и за изключване, както и захранващ кабел. Никога не изключите панела от кабел, само и единствено от копчето. А ето, тук се намира и предпазният бушон. LED панела се поставя на стандартен статив за осветление, ето такъв, и се затяга добре. Освен това, може да се регулира на повече от 180 градуса напред и назад. Когато искате да регулирате наклон или да завъртите, разхлабвайте винтовете, въртете и след това фиксирайте. Пред диодите има поставен млечно-бял панел, който предпазва диодите и създава мека и разсеяна светлина. Combo 100 е създаден да работи с този панел пред диодите и затова не се опитвайте да го свалите. Да, малко губите от пълната мощност, но пък имате много приятна и мека светлина, която може да омекотите допълнително, ако използвате ето такъв плътнен дифузиор, каквито имат класическите фотографски софтбоксове. Размерът на LED панела е около 67 на 40 см, като дебелината е около 7 см и тежи около 3 кг. При грижливо съхранение може да ви служи години наред и все пак, знаете, диодите имат няколко десет хиляди часа живот, така че съхранявайте ги добре. Nangguang Combo 100 са създадени да работят в студио или помещение с постоянна връзка с електрическата мрежа. Нямат опция да работят с акумулатори.
Поради факта, че са леки и сравнително компактни, лесно могат да се пренасят с чанта, т.е. в чанта, с кола или с градския транспорт. Често ми се е случвало да нося комплект от по 3 панела плюс стативи на разни промо-събития, именно с градския транспорт и да ви кажа, не се преуморявам. Всъщност, за какво може да се използва Combo 100? Може да го използвате да снимате видео. Може да го използвате да снимате фото. Може да снимате с мобилният си телефон или пък с таблет. Може да снимате и на зелен екран. Може би тук идва ред да отговоря защо имам толкова много на брой LED панели. Мечо Пук в такъв момент ще каже, колкото повече, толкова повече. Когато имате много на брой източници на светлина, то лесно може да подредите и интересна светлинна схема или пък да подсилите силата на светлината. За тези, които са редовни зрители на нашия седмичен бюлетин, може би не е тайна светлинната схема, която използвах до сега. Състои се от 3 LED панела Combo 100. Ето от тази страна имам странично разположен като лек противовес на силната контра, която съм пуснал зад мен. А тук под ъгъл имам едно предно запъващо осветление. Страничното и предното осветление са с закачени дифузиори, за да имам по-мека светлина и изглеждам младолик. Контровото осветление е директно, за да имам силен контраст. Това ми позволява да снимам на една 150 от секундата при диафрагма 5.6 на 200 ISO, а камерата всъщност е DSLR, откъдето идва и плиткия DOF и честото ми излизане от фокус. При някои от видеята съм използвал само 2 LED панела, странично разположени, и по този начин рисувам по-драматична картина на почти черен фон, а всъщност съм все още на сивия фон, който виждате в момента. В по-ранните ревюта разполагах само с един LED панел и използвах допълнителен отражател, за да имитирам още едно осветление, или просто снимах в по-крупни планове в бялата част на студиото ми, което помагаше, връщайки светлина. Добавянето на 4-то и 5-то тяло се надявам да прекрача стъпка нагоре и да започна да използвам зелен екран с цел по-интерактивни видеоклипове. Признавам, че съм доста обемис и се надявам да успея да осветя равномерно зелен екран само с 2 допълнителни панела, като запазя обичайната си светлинна схема. Както казах, едно от нещата, заради което си вземам допълнителни тела на Anglang Combo 100 е да мога да осветя равномерно зеленият екран, който виждате в момента зад мен. Знаете, всички специални ефекти се правят на зелен екран. Аз не искам да правя специални ефекти, но искам по-скоро да направя моите видеа да са доста по-интерактивни и с това и по-интересни за зрителите, които ще ги гледат. Така че едно от предимствата да имате повече осветителни тела е това, че може да си вземете един зелен екран, да го осветите равномерно и да превърнете своето малко студио в едно огромно интерактивно пространство. Както казах по-рано, съвременните фото и видеокамери могат да снимат с много малко налична светлина, но за сметка на качеството на изображението. Когато сами може да изградиме и контролираме светлината, съм сигурен, че освен добрата картинка, ще разкажем и своята история на зрителите ни по начин, по който биха я гледали отново и отново. Anglang Combo 100 е бюджетно осветление за професионални и любителски цели.
Разхода на енергия е малък, не отделя топлина, а качеството на светлина е високо. Вашия дом, вашата стая могат да бъдат влогърското или фотостудиото ви, а когато приключите, може просто да ги преберете за чкафа. Аз съм Джъмбо, благодаря, че и днес бяхме заедно.